Никой не бих ти пуснал стрима, защото ме е страх. Защото ме е срам, че те гледам. Добре. Цеко пуснахте стрима на баба ми и тя го харесва. Добре. Значи има прогрес. Готино. Цеко кара в две посоки в еднопосочните. Само мамо може да го прави това нещо. После ще има 24 часа, чакам да си взем колата с монтажиста. Reader, Streamer, Next Stream, Next Segment. Цеко, как вървят изпитите? Взех ги всичките, бе. Ко ще чакаме? Ще чакаш, бе. Цеко, кое е по-зле? Да станеш гадже с момиче от класа ти или с госпожа, която ти преподава? Да се пишеш колко педераса в Twitch. Пинко. Това е тежко дъба, да се пишеш колко педераса в Twitch, брат. Тежко дъба. Чат, ще ме помоля. Не, дай само телефона, защото... Ще ме помоля, чат. Ай малко, нали, по-така да се постараете, като се опитвате да ми нараните чувствата. Защото с тия вашите Reader, Streamer не мога да ме докоснете даже. Даже не можете да ме докоснете, разберете ли? Ще презема чата. Да... Съм мютна ли? Не съм мютва. Трябва да ти обясня нещо. Имаш нужда от спиртна напитка. Сега се прибираме вкъщи, имаме уиски от този ден. Ще пинем. Yay! Yes, sir. Ще трябва да минем тук. Ще после... Няма лафта. Ага, после ще... Окей. Сега ще се оправим, ще си. Аз не знам, той отива нещо да вземи до очах ли, брат, или какво? Не можа да разбера. В смисъл, дали ще трябва да паркираме? Май ще трябва да паркираш. Кола с уиски. Дай нам фаса една чаша бяло вино и ще ти покаже. В пераната рето слава праха. Цеко един път ме хванаха да си бия чеки и ме пуснаха да гледам четвъртия сезон на От края на живота. Лак си пърпиши мани го ванката. Цеко, отде ти се пуска климатика, че само вас и не мога да намеря дистанционното. Ох, то аз климатика не мога да си намеря ти дистанционното. Розовият костюм още е в нас, където те пръсках най-вече. Пак ще кажа, постарайте се малко повече с вашите обиди, защото не може да ме докоснете емоционално, чат. Изобщо не ме обиждайте, даже и малко. Къде отиваш? Не знам, и аз това се чуя. Ха-ха-ха-ха-ха, трохар. Трохар. Цеко толкова е стъп, че на мозъка ти пише активирайте Windows. Свали цаките и няма нужда да казвам нищо. Какво е, пак съм готин, пак мога да открадна жена ти. Пак мога да чукам майка ти! Ама ми от дис. За последните 15 минути с двама човека повече. Падна тока, брат. Йоо! Благодаря ти за фола, Декса. Чакай, че ми падна тока, верно. Оп! Ето,